Здравейте! Днес получих изненадващо обаждане от стар приятел, с който не сме се чули преди 3 години. Каза се Колю, с него бяхме ходили на екскурзия на каяци, обикаляхме островите в Халкидики. Беше много приятно, този път ми се обади с още по-добра оферта, на която нямаше как да устоя. Пътуване на екзотични острови. Повече ще разберете малко по-късно. Всичко е организирано, всичко е с цел риболов. Ако искате да разберете повече и да станете част от моето приключение, не забравяйте да се абонирате. Ако вече сте се абонирали, натиснете долу към банката, така със сигурност ще бъдете известени за всякакви нови клипове. Известно време няма да качвам клипове, защото ще сме на много диво място и няма да има интернет. Но след това очаквайте много приятни изненади. Надявам се! Чао! Наистина е хубаво, когато човек бъдва и преследва мечтите си. Никога не съм си представил, че ще стигна толкова далеч и ще отида до Сейшелите за риба. Но ето, че това вече е факт. Винаги може да се намери начин как да постигнете целите си. Въпросът е никога да не се отказват. Всички сме гледали по телевизията и в интернет как се ловят марлини, туни, GT-та, изобщо така наречения Big Game. Няма рибар, който да не си е мечтал поне да се докосне малко до това, до този адреналин. Просто не се отказвайте от мечтите си. Рано или късно те ще станат реално. Продължавайте да работите в тази посока и нещата ще се случат рано или късно. Въпросът е да го искате силно и никога да не се отказвате. Още като дете, ловейки слънчаци, оклейчета и попчета на Дунава, винаги съм си мечтал да хвана възможно най-много видове риба. За съжаление, за да хванеш много видове риба, трябва да пропътуваш хиляди километри. В България съм хванал почти всички видове риба, дето могат да се хванат. Без михалцата, само михалцата ми е останала. Хващал съм вретенари, ивичес бибан, кафяв бибан, всякакви от по-редките риби сабица. Но за сега михалцата ми се изплъзва, а и не я търся целенасочено. Ще остане за някой да взима в някоя дълбока яма на Дуна, ако не изчезнат съвсем, понеже са в червената книга. Нямам никаква представа какви риби ни очакват на тези тропически острови. Крайна сметка ние няма сме на най-оживената част, тази, която е туристическата. По-скоро ще сме на диви. Няма да има почти никаква цивилизация. Просто див остров. На него мисля, че има само една постройка. И това са единствените следи от човешко присъствие. Подготовката ще продължи малко по-натоп. Оказва се, че ако нямате 6 месеца валидност на паспорта от датата на заминаване, може да ви върнат и да не може да заминете. Значи, ако ще заминавате примерно на 10, трябва да имате 6 месеца. 6 месеца трябва да ви е валиден паспорта от 10. Иначе може изобщо да не ви допуснат до Сейшелите. Мен вече са ме връщали веднъж от Гърция, от границата, за изтекла лична карта. Един приятел ми каза, че мина с шофьорска книжка. Обаче ме спряха и ни върнаха и риболова пропадна. Така че документите е много важно да се изрядни преди пътуване, особено такова като до Сейшелите. Отиваме сега да се видим с момчетата, с които ще ходим на Сейшелите. Сега в момента се организира обучението. Първо среща за опознаване в кръчма, сега обучение, не знам дали ще е в кръчма или в офис, но ще бъде със сигурност доста интересно. Дай пак. Искам да ги. Да сега някой изликна. Рима!
Thank you.